всичко с извинение към тези, които са слушали тази презентация на семинара в Идея Вита за как всички тия неща да прилагаме в нашата овощна градина. Или това всичко се нарича биодинамично овощарство. То се състои от две части. Първата част е, ако вие сте наследили стара овощна градина, с дървета, които са посадени от някой, дядо, баба, как да направите анализ и какво да правите с тези дървета. И втората част е как вие сами да си създадете нова овощна, ваша овощна градина. Не само тъпвайте около дървото, както видяхте вчера, но и всичко това да видите с вашите ръце. Ще повторим тук, ето, двете важни места. Обърнете внимание само на това, което е с червено. Вече знаем, че целенасочено и подреждащо. Щом имаме топлинно съзвездие, Луната се намира при едно от тези трите съзвездия, ние спокойно, ефективно можем да работим в овощната градина. Защото овощните дървета са плодни. Те ни дават плод, който ние плодно да правим. Всяка дейност там ще бъде сполучлива и точна. Кога ни казва календара, а къде се избираме ние? Поред съзвездие. Да. Значи всичко това, което е в нашата градина, е един жив организъм. Всяко дърво, всичко, което расте, всичко, което се развива, нашата задача е ние да създадем условия на това място, всичко да бъде добре. Всички да се разбират, всеки да има място в градината, всеки да живее добре, за него да има въздух, светлина, топлина и уважение от стопанина. Внимание! Да. Най-важното кое е? Най-важното е идеята, която казва и Штайнер. Неговите заключения след семинара. На въпросите на земеделските стопани в Германия, каква трябва да бъде техната градина, той казва: това, което виждате в природата, естествено така трябва да бъде и вашата градина. По-малка намеса, само тогава, когато има нужда. И най-важно, превантивно, предварително. Вие, спазвайки циклите на природата, да знаете какво може да очакваме като проблем. И предварително да го предпазите. Иначе трудно се лекува. И да има богато биологично разнообразие. Значи на един декар в гората, където отиваме, човек не се намесва, обикновено има от 250 до 350 различни вида растения. Не е нужно толкова да има във вашата градина, но поне да бъдат повече от 40-50 е достатъчно. Това значи богато биоразнообразие, различни видове, които помежду си помагат. Всеко едно растенице, ако там не му е мястото, те ще го потиснат и то ще ги шведе. Така е в гората. Има място за деревите, за храстите и за голямите дървета. Никой не се грижи, нито полива, нито строи. Така че ние трябва да... Това е идеята за биоземеделието. Да прилича на кът от природа. Да. Вчера говорихме за хармонията, за това как се съвместяват отделните растения, за какво помагат. Постепенно ще навлезете в тези неща и ще знаете всеки един вид растения, когато се насади, къде му е мястото и какво ни помага в градината. Трябва да има место за всичко. Всичко да може, особено нещата, които ви трябва, нещата, които трябват за децата. Един чай, вие винаги може да си купите едно пакетче с чайове от магазина. Богат избор сега особено. Много и зелени, червени, черни и всякакви. Но ако вие си отгледате вашите растения и от тях си направите чай, от това по-хубаво няма. Естествено. Има един философ, Вергилий, който още преди много години е казал: защо ще умираме, когато има салвия? Знаете, салвия офисиналис, латинското име на градинския чай. Изключително полезно и хубаво. Сега се правят опити, вместо захарите, да използваме растения. Има такова растение, института в Шумен го развива вече това растение. Стевия сега.
Но, за съжаление, не продават. Продават само листа, готови, а не продават растения и семена, да може ние да си насадим. Казват, много трудно се гледа. Вярно, той има специални условия, но да. Моя съсед си беше присъединил, го беше взел някъде от София пазари някъде. Ако има идеално, просто да, менския пазар, повечето, чудесно. Значи, изключително стотици пъти повече захар има естествени, отколкото захарта, която се подава. Нали, говорим за бяла, чер, кафява и така. Да.